Добър вечер на 20 септември. Гледате Централните новини. Аз съм Валерий Станев. Започваме с акцентите в емисията. Доставчици на млечни продукти са недоволни от политиката на фонд Земеделие. Модернизират 153 предприятия по подмярка 4.2. И още, какви са приоритетите на евродепутатите за земеделието у нас? Продължава скандалът с училищните схеми. На пресконференция днес стана ясно, че от 2018 година насам само три фирми са били доставчици по схемите училищен плод и училищно мляко. Заради многобройните промени в указанията, Държавен фонд Земеделие все още не е издал одобрителен акт на кандидатите. Доставчиците призоваха Разплащателната агенция да приложи вече съществуващия закон, без да дава привилегии на определени фирми. През последната година Държавен фонд Земеделие предоставя противоречиви указания за прилагането на схема училищен плод и училищно мляко поради многобройните промени в установената наредба, казват доставчиците. Идеята на Европейската комисия да създаде тази програма е мотивирана единствено и само в името и в интереса на децата. Те са в основата на абсолютно всичко относно тия програми. Да бъдат изградени трайни навици у децата да консумират пресни плодове и зеленчуци, млека и млечни продукти. В момента отговорността за доставянето на българско мляко, плодове и зеленчуци с високо качество е в ръцете на директорите на училищата. Само те имат право да сключват договор с компаниите-доставчици. Въпреки възможността за смяна, качеството на хранителните продукти е гарантирано. И аз вчера преброих на страницата на Агенция по храните 125 разрешения по БДС. Тоест има около 40, да не кажем над 40 фирми, които притежават сертификати по БДС. А само 3-4, не знам колко от тези производители, успяват да се доберат до програма училищно мляко. Не знам защо. Единственото изискване за кандидатстване по програмите училищен плод и училищно мляко е българският държавен стандарт. Фокусът обаче е изместен, като предимство се дава не на самият продукт, а на определени фирми, твърдят от сектора. Параграф 23. Всички издадени актове за одобрение по схемите по досегашния ред прекратяват действието си с приключването на настоящата учебна година, независимо от срока, за който са били издадени. Това е спорният текст, който в момента е в съда. На база на него, когато приключи учебната година, всички актове прекратяват действието си. Днешната пресконференция последва тази на производители от вчера, които настояха тези схеми да са приоритет не на търговците, а на производителите и обвиниха ръководството на фонд Земеделие в лобизъм към търговците. Тази седмица ви питаме кой е виновен за хаоса с доставките на мляко и плодове в училищата. На сайта ни и в социалната мрежа може да гласувате в традиционната анкета, а данните ще обобщим през следващата седмица. Ако смятате, че главната вина носи Държавен фонд Земеделие заради противоречивите указания към директорите, участвайте в анкетата. Другата възможност гласи, че постановлението на Министерски съвет за изменение и допълнение на наредбата и множеството промени на условията обърква доставчиците и директорите на учебни заведения. Фонд Земеделие одобри 153 проекта за преработка по подмярка 4.2 инвестиции и преработка и маркетинг на селскостопански продукти. В рамките на процедурата чрез ИСУН бяха подадени общо 593 проектни предложения с обща стойност на заявената субсидия от над 363 милиона евро. За тях беше извършена предварителна оценка, тъй като размерът на заявената субсидия надвишава бюджета, определен в условията за кандидатстване. Изравняване на директните плащания в Източна и Западна Европа и запазване на преходната национална помощ – това са част от приоритетите на България по отношение на земеделската политика в Брюксел. Коментар за предстоящия мандат направи евродепутатът от ГЕРБ и Европейската народна партия Асим Адемов.
Един от тримата български представители в Комисията по земеделие и развитие на селските райони каза, че авансовите плащания към животновъдите заради сушата в Европа ще бъдат изплатени до няколко месеца. По думите му, в последните няколко години определено средствата от Европейския съюз помагат за развитието на земеделския сектор у нас. Приоритет за устойчиво развитие на сектора през следващия програмен период ще бъде запазването на преходната национална помощ и обвързаната подкрепа. Това е сектор, който се грижи за изхранването на 550 милиона жители на Европейския съюз. По отношение на директните плащания, знаем, че има сериозна разлика в заплащането в Източна и в Западна Европа. Вече имах възможността да поставя този въпрос на досегашния комисар по земеделие Хоган. Ще продължим да работим в тази посока в близко бъдеще да се изравнят тези плащания. Това е желанието на не само на нашите представители от България, но и нашите колеги от Румъния и другите източноевропейски страни. Според Асим Адемов, назначението на поляка Янош Войчеховски за земеделски еврокомисар е добре за сектора у нас, защото като част от Източна Европа страните ни си приличат. Изравняването на подпомагането ще отнеме време. Най-сериозният отпор идва от Германия и Франция. В дългосрочен план обаче това е наложително, защото изискванията към всички европейски производители, особено екологичните такива, са еднакви. Евродепутатът приветства ресора иновации и младеж, който Мария Габриел получи. Аз лично като учител, все пак аз съм такъв, много се радвам, че този ресор попадна в нейната бъдеща работа. Наистина ресор е един от най-важните, защото иновациите, младежта, образованието, културата са неразривно свързани и те иновациите са всички сфери на живота, включително и в земеделието, където според мен малко изоставам. Адемов казва, че сред българите в Европейския парламент цари дух на разбирателство, поне що се отнася до основните приоритети на България. За всяка пленарна сесия в Страсбург те се събират на заседание. Надява се традицията да продължи и в този мандат. Полският кандидат за поста на агрокомисар в следващата Европейска комисия Янош Войчеховски отхвърли всички обвинения в злоупотреба. Той е разследван от Европейската служба за борба с измамите ОЛАФ. Ръцете и съвестта ми са чисти и мога само да съжалявам, че се стигна до това разследване, допълни Войчеховски. По думите му, от ОЛАФ са прегледали хиляди документи за финансовите му взаимоотношения с Европейския парламент. Той уверява, че от негова страна няма нито една умишлена грешна стъпка. Става дума за нередности при възстановяването на пътни разходи в периода между 2004 и 2014 година, когато полякът е бил евродепутат. Според Войчеховски, разследването на ОЛАФ засяга грешки, допуснати от него при изчисляването на суми, вписването им в погрешки графи на съответните формуляри или сбъркани регистрационни номера на ползваните автомобили. Очаква се при изслушването му пред Агрокомисията на 7 октомври темата да бъде сред най-горещите. Това обаче няма да е единственото препятствие, което кандидатът за комисарския пост трябва да преодолее. Янош Войчеховски беше предложен като член на Европейската комисия от управляващите във Варшава. Национално-консервативната партия Право и справедливост е в обтегнати отношения с Брюксел, откъдето заради реформите в полската правна система я обвиняват в нарушаване на общото законодателство. Изслушването му пред Аграрната комисия е само 6 дни преди парламентарните избори в Полша и може да окаже влияние върху вота, тъй като редица евродепутати вече се заканиха да бъдат особено остри, за да покажат несъгласието си с действията на правителството във Варшава. Самият Войчеховски твърди, че е замразил членството си в Право и справедливост и от повече от 3 години не взима участие в полските политически процеси. Надявам се членовете на Аграрната комисия да оценят справедливо моята дейност в сектора на селското стопанство. Нека дискусията бъде насочена към бъдещето на този сектор и да не се занимава с други въпроси, каза той в интервю. Сформирани са дежурни екипи, които ще извършват проверки при неправомерно палене на стърнища, съобщиха от Земеделското министерство. Във фонд Земеделие са получени няколко сигнала от Асоциацията на земеделските производители в България за неправомерно палене на стърнища. Изпратени са екипи, които да извършат проверка на място. В тях участват служители на фонд Земеделие и областните дирекции Земеделие. Те са в непрекъсната връзка с регионалните дирекции Пожарна безопасност и защита на населението и получават информация от подадени сигнали на телефон 112. От Министерството напомнят, че паленето на стърнища е забранено. Съгласно Закона за опазване на земеделските земи, глобата за първо нарушение е от 1500 до 6000 лева, а при повторно до 12 000 лева. На фермерите, които палят стърнища, се отнема и директното подпомагане. Централната емисия новини на Агро ТВ продължава. Ето какво следва.
Китай предупреждава за нелегални ваксини срещу свинска чума. Десетки тонове грозде застояват в Силистренско. И още производителите на розов домат отчитат добър добив. Продължаваме с най-важната тема в животновъдния сектор – ситуацията с африканската чума по свинете. В традиционната ни седмична анкета ви попитахме има ли нужда от нови мерки за биосигурност при отглеждането на прасета. А ето и резултатът. Мненията се разпределят почти поравно за всеки отговор. 53% заявяват, че мерките трябва да са още по-строги, за да се предотврати разпространението на африканската чума по свинете. 47% смятат, че мерките в момента са достатъчно стриктни. Асоциацията на месопреработвателите в България навърши 25 години от създаването си. Екипът и членове от цялата страна се събраха в София на градинско парти с барбекю от български производители и преработватели. Браншовата структура е основана през месец юли на 1994 година в Велико Търново от 34 фирми-учредителки. Сега компаниите наброяват над 100, като държат 70% от пазара на месо и месни продукти у нас. Хубавото бранша е, че сме една единствена асоциация. И това се дължи на факта, че наистина е силна асоциацията. А за да има силна асоциация, трябва да има един прекрасен силен офис. Защото той е този, който прави ежедневната работа. Работиме по законодателство, работиме по контрол, помагаме на фирмите във всяка една насока да отговорят на всички изисквания. В асоциацията членуват от най-малките до най-големите компании. За да отговори на изискванията и нуждите на колегите си, асоциацията създаде свой експертен съвет, който разглежда всички технически и технологични въпроси, свързани с местния бранш. 2019 се оказа една от най-трудните години. Последната е изпълнена с предизвикателства. Сериозна липса на суровина. Знаем за Китай, знаем за кризата с основната ни суровина – свинското месо. Знаем за повишените цени на суровината. Над 30-35-40% от основната суровина повишена. И се налага да повишим и цените. От край време сякаш България се движи в някакви паралелни светове. Света на политиците и света на останалите. И за съжаление, докато нещата стоят по този начин, винаги ще има безспорно много хубави неща се случат. Това не било да го, нали, да не ставаме хейтери. В нормативната уредба има страшно много противоречия. Изпълняваш един закон, в същото време според друг закон си в нарушение. Ето тези оксиморони в правния мир трябва да бъдат изчистени. И асоциацията полага големи усилия. Тази година за първи път по време на 11-то национално изложение по животновътство в Сливен на 11 и 12 октомври, Асоциацията на месопреработвателите организира надпревара за майстор-месар. Победителят ще представи България на световното изложение по транжиране в Съединените американски щати. И още новини от страната. Тонове качествено грозде стои по лозите на стопаните от край Дунавска Добруджа в очакване на купувачи. Земеделците се жалват, че цените, които им се предлагат, са изключително ниски и са далеч под себестойността на продукцията им. Тази година винпромите не изкупуват гроздето. Производителите не могат да покрият дори надниците на работниците. Погледнете в какъв вид съм го направил това лози, като английски плет. Това е струвало много пари и труд. Идват най-вече купувачи на дребно, купуват по 200-300 кг грозде за лични нужди. Големите търговци обаче отсъстват. Значи, в момента трябваше тук да работят около 60-70 човека, 5-6 дена, да кажем, или 10 дена, зависи спрямо това каква е реколтата и колко е. И тези хора щяха да получат, нали, някакво заплащане, достойно. Фермерите казват, че не могат да бъдат упрекнати за това, че не са търсили предварителна договореност на продукцията си. Ходили сме по винзаводи, питали сме, задавали сме такива въпроси и евентуално ако предлагат някакви договори, тези договори са просто, виждате ми как са ръцете в момента, нали? Такива са им договорите.
ръцете са ти отзад, извити и седиш наведен и така. Според лозарите в край Дунавска Добруджа най-големият проблем с българското производство на грозде е, че субсидиите са неколкократно по-ниски от тези в другите страни, даже и в такива, които са извън Европейския съюз. Това води до внос на грозде на много ниски цени, което се купува от винените заводи. Хора да берат във Франция и в Италия лозя, получавали по 50 евро на ден. Значи сметнете ви, това са 100 лева. Обясняват винпромите, че от Италия и от Франция можело да се купи, нали, готово вино на 30-40 евро цента. Говорим готово литър вино за 80 стотинки. Разликата също идва от субсидирането в различните държави. Една Румъния да вземем получава 180 евро субсидия на декар лози. Аз получавам 30 лева. Внасят оттам на 50 стотинки, румънеца получава 5 евро цента за изнесен килограм грозди, плюс 180 евро и аз не мога да го гоня. И то абсолютно всички държави са субсидирани много здраво, включително Турция, Албания, Македония и всички. Единствено България. Още за проблемите на лозарите от край Дунавска Добруджа ще научите в рубриката Новина Плюс на кореспондента ни от Силистра Любомир Добрев. Добри добиви от розов домат отчитат производители тази година. Качеството също е по-високо спрямо 2018. На какво се дължи това? Вижте. Красимир Учителски произвежда домати и розова магия в Петрич. За да постигне автентичния български вкус, той отглежда зеленчука на почва. Там болестите обаче са повече. Болестите и неприятелите са много. Значи основния, най-големия проблем е тут абсолюта. Те всички вече на шумя знаят го. Той не се влияе от инсектицидите. Просто трябва редовно пръскане. Ние спазваме ПРЗ-та, които са позволени препарати, само които се използват в България. Спазваме ПРЗ-та стриктно. Но все пак имаме големи поражения от нея, дори че пръскаме постоянно. Е непосилно за нас да се справиме и то има много други болести, които са не толкова големи вредители, но ги появяват си и те ни правят проблеми. Това е най-големият проблем е тут абсолютно. Красимир Учителски отчита по-добри добиви спрямо миналата година. Като беше с малко по-ниски градуси в началото, имахме по-голямо завързване на самите доматчета, по-голям добив определено от миналата година. Като качество също мисля, че е по-добра, защото миналата година имахме градуси под 15 градуса, а тогава самата тут абсолют къде говоря, тя загива, тя популацията се намалява и имахме по-малко, сравнително по-малко щети, в смисъл по самия домат. По-продължително време го събирахме, прибирахме като реколта. И бях по-доволни от миналата година, да, определено. Земеделието е основното препитание на семейството на Красимир. Пред камерата ни той сподели, че е доволен от работата си. Розовите домати са... Аз ги познавам още от баба ми, която ги отлежда в градината на село. И сега вече, когато се предложиха на пазара, хората ни може би не ги познаваха до преди 5 или 10 години. Има едно търсене и то е много вкусен, много, много хубав домат. Аз го отглеждам по естествен път и затова съм се насочил предимно към него да отглеждам. Той е много едър и български сорт, запазва традициите. Искам да го предам и на децата ми за напред. Красимир споделя, че не се е възползвал от програмата за развитие на селските райони. Критериите по негови думи са прекалено завишени и непостижими за малките стопани. Необходимо е опростяване, смята още производителят. Опазването на природата и грижата за изменението на климата са едни от важните цели на бъдещата обща селскостопанска политика. В тази връзка Европейският съюз има силно законодателство, свързано най-вече с мрежата Натура 2000. 26 000 са защитените зони, които заемат една пета от сухоземната територия на общността. Мрежата носи значителни икономически ползи. Те са на стойност между 200 и 300 милиарда евро на година или между 2 и 3% от брутния вътрешен продукт на Европейския съюз. България е една от страните в Европа с най-голямо биоразнообразие. В България екологичната мрежа Натура 2000 заема някъде около 34% от територията на страната и е една
от страните в Европа, където има най-добре развита екологична мрежа Натура 2000. Други такива страни са Испания, Словения, Франция. Така, и това си има своята логика, защото България на практика се нарежда на второ място по биологично разнообразие след Испания в цяла Европа. Тоест ние имаме какво да опазим, какво природно наследство. И съответно има някои видове птици, които се срещат почти изключително само в България. И такъв пример е червеногушата гъска, която идва да зимува в България. И също така царски орел, значителна част от популацията му е в България. Така че имаме доста голяма отговорност също за опазване на застрашени видове в Европейския съюз. В защитените зони се развиват земеделие, животновътство, горско стопанство и други дейности. Повече по темата гледайте в предаването ОСП от полза за всички нас. И още, как Европейският съюз стимулира стопански дейности, които са в синхрон с устойчивото развитие на природното наследство. На финала новина в аванс. И тази година Велико Търново се подготвя да бъде център на честванията за Деня на независимостта. Всяка година в църквата Свети 40 мъченици и на пирамидата на независимостта на Царевец се поднасят венци в знак на признателност, а голяма цветна арка украсява улица Независимост. Старопрестолната столица съхранява вечната памет на историята ни. Преди 111 години градът става център на важни събития за България. На 22 септември княз Фердинанд I обявява независимостта на българската държава. Историческото събитие става пред средновековната църква Свети 40 мъченици, където Фердинанд I тържествено прочита манифеста за обявяване на българската независимост. Може би не всички знаят любопитния факт, че всъщност решението българската независимост да бъде провъзгласена именно в Велико Търново, при това и в черквата Свети 40 мъченици, е още от 16 септември 1908 година, когато кабинета начело с Александър Малинов изпраща съобщение до Фердинанд I, в което му се заявява, че българското правителство ще изземе източните железници, което на практика означава да се отхвърли васалитета на Османската империя. Държавният елит на България, начело с княз Фердинанд, избират за важния политически акт старата българска столица Велико Търново и емблематичната църква не случайно. Това подчертава връзката на младата българска държава със славните времена на Второто българско царство. Затова всъщност църквата е интересна, тъй като тя увековечава този паметен акт на победата на Теодор Комнин от една страна. От друга страна в нея се съхраняват три изключително важни, ценни за нас колони. Една от които е колоните на Иван Асен II, на която е изсечен надпис, който съобщава именно за победата на тепирския деспот на 22 март 1230 година. Другата колона носи надпис «Крепостта Родосто». Това е една гранична колона от времето на Първата българска държава. Има и още една много ценна за българската история колона, която се свързва с българския владетел хан Ювигил Муртак. Днес много българи посещават Велико Търново, за да отдадат своята почит в Деня на независимостта. Това беше по-важното от днешния 20 септември. А вие останете с нас, за да видите рубриката Новина Плюс. В нея ще ви покажем проблемите на лозарите в Крайдунавска Добруджа. А в агротемата Мирела Спасова разказва за генетиката и храненето на животните в три български ферми. Приятни минути с програмата на Агро ТВ.